Този поздрав е специално за Рангел, за най-силното 30 дена. Всяка майка Рангел патрона не ражда тоя вълк единак. Най-стареле сте и силес, буд мощно трискака заглуши от мен. Няма кой да го бие в Филиповци. Той е най-мощния, айга Рангел е права мудар саринен. Ти си машина, няма втори като тебе и няма да се роди. Ще ги наказваш един по един. Най-стар буде си тут най-мощно 30 се. Kam udareš len. Хайде, Рангеле, ти си машината на Филиповци пак. Вали гърми на Рангел патрона, пак му върви, върви. Рангеле, ти си човека за 100 човека. Наказвай всичко по пътя ти. Ти си шампиона на Филиповци. Рангел патрона, най-силното 30 дена. Машина, няма втори като тебе и няма да се роди. Ще ги наказваш един по един. Най-стар буде си тут най-мощно 30 се. Kam udareš len. Хайде, Рангеле, ти си машината на Филиповци пак. Вали гърми на Рангел патрона, пак му върви, върви. Рангеле, ти си човека за 100 човека. Наказвай всичко по пътя ти. Ти си шампиона на Филиповци. Рангел патрона, най-силното 30 дена. Машина, няма втори като тебе и няма да се роди. Ще ги наказваш един по един. Най-стар
патрона, пак му върви вървци.